Всички го познаваме като репортер на Господари на ефира, но днес ще ни разкаже истории от живота си, които сме скрили в студиото. Как точно ще разберете само след минутка. Приятно ми е да посрещна на кафе Боби Ваклинов. Боби, драго ми е, добре дошъл. Добре заварил. Как си? Здравейте, много добре. Вие как сте? Гледай как се строили сега да чуят историите от живота ти. Здрасти, Боби. Здравейте. О, Ева, чакаш. Ай, тази любов, бе. Тази любов. И нищо Боби не издаде. Питаме, кажи нещо за него. Моля те, някаква интересна история, нещо. Викам, нещо в Господари толкова години. Тя вика, знам. Викам, кажи, не мога. Тя се е мой човек. Аз и по принцип съм с връзки тук. Добре, че е тя. Добре, че е тя. Ние никога не сме така. Да, никога. За първи път идвам и така ще го. Грешките на младостта. Аз съм много впечатлена от неговия надпис. Аз миналия път бях с надпис нокаут. Сега съм с грешките. Той след нокаут, грешки на младостта и така. Ти какво искаш да... Аз трябва да ти разкажа, имам една история с Боби. Преди 2-3 години правя една академия за творческо писане. Много енергия съм вложил в нея. И изведнъж получавам съобщение в Фейсбук от Боби Ваклинов. Да. И много се шашат. Или е златен скунс, или нещо ще ме разследва тук веднага. За добро не можеш да очакваш да ти звънне, да. И прочитам едно много готино съобщение, че той всъщност се интересува от академията. Честно ти казвам, такъв стрес не съм изпитвал в онлайн пространство никога. Да, с този вид на сикаджия нямам вероятно. Затова ви предлагам сега ние да го стресираме. Да, ама довърши и после довърши историята. Е, какво да друга история нямаше? Не. Абе, истории ти трябва да разказваш. Не, ние сме се разбрали да ми направи четка и той не ги направи цялата. Ако си тръгнал сам, що ти искаш да седнеш за една минутка, да ми разкажеш как са минали празниците и те вдигам, защото ще ми разказваш. Но айде, да не кажеш на мен, че хранги на едно кафе, пий ни кафе. Да. Благодаря. И кажи, беше ли си по родния край? Да, е, разбира се, в Благоевград и на семейството много добре изкарахме. Скопна ли до Банско? Юлио, ти е до Банско да посреща нова година? Банското Благо е, брат. Банско целия елкаст. Там сме като втори дом. Не, как сега, беше? Не съм скиор, но обичам да ходя по всяко време на годината. Да, беше много приятно. Видях се семейство, най-хубавите празници. Така, наистина. И сега... И сега си пожела за тая година да направиш хит. Не съм направил. Чакай сега. Значи предвид, че има хора, които тук идват при теб, като Криско и не само, които имат милиони гледания. Аз съм още, значи като изпълнител съм млад и зелен. Млад и зелен, всичко е те първа. Имам предвид с музиката и аз с музиката го правя... Напразно си стара фанелка, нали, млади, за да видим сега какво аз с музиката го правя като хоби повече, не ми е нещо на всяка цена. То също нищо не трябва да е на всяка цена. Искаш ли за всичко ще си говорим, т.е. за всичко за това, което ще ни разкажат някои предмети в студиото, които сме скрили, ще ни разкажеш и ти. Те са свързани с истории от твоя живот. Ставай да ги търсим. Добре. На принципа топло-студено. Казвай на къде тръгваме. Ляво, дясно, на къде ти искаш. Нагоре. Нагоре... Високо. Високо нагоре е хубаво, но няма да намериш нищо там. На тука? Така, добре, добре. Музичката. Топло, топло. Топло, това е посоката. Топло. Е, сега... Топло, топло, даже само доста да топло. Ръба. Не. Ръба да оправя. Топло, че виждам, че е по фъншуй. Много топло. Много топло. Моркови. Много топло. Горещо. Това е май. Ти го видя ли? Да, можехме да го скриеме повече, но... Какво е това, бе? Чай, то върви заедно с цвете, ами, разбираш ли? Да, всъщност. Ето, това така, е от джунглата. Да. От джунглата. Не, само оригамито. Да. Чакай. Само оригамито, но не може. Няма само. Разказвай ми сега какво е. Ами ти кажи какво е. Това е сърце. Сърце жаба. Добре, фарчащо сърце, добре. Летящо сърце с крила, виж колко е красиво. Това е, бих казал, така основния символ от последната ми песен Оригами. Това се пее в нея със сърцето ми, правиш оригами, сгъваш и захвърляш, но ти си в съня ми. Ти си спомням, че сме си водени, че пишеш текст. Моят текст, музиката е на Митко Битс, клипа е дело на Павел Симеонов. Стана
ти го пусна след много парче, години, нали така? Приятен клип, да. В началото радва се на интерес, харесват го хората, има някои, които не го харесват, казват, ти кога стана рапър? Аз също съм рапър, преди да стана журналист, но така се стекоха нещата. Аз не се имам за рапър, аз съм рапортер. Рапортер, ти е хубаво, не знам, да. Така че не трябва да се взимаме така на много несериозно. Оригами, знаеш, е така едно японско изкуство, което се изразява в това да правиш фигурки, да кажем, най-простичко казано, без лепило, без ножици. И оттам идва и тая препратка, така ми дойде, понеже в любовта режат те понякога с голямата ножица, не можеш да залепиш чупаните части. Абе, всеки оригами може, всеки да си го интерпретира както намери. Можеш ли да го сгънеш това нещо, ако ти дам сега? Не, това е много трудно. Това е взето от един специален магазин и всъщност това е много така трудно за направо, сериозно. Сигурно, поне нещо научи ли се да правиш оригами, някаква фигурка, да сгънеш нещо? Аз мога да направя само шапка за така майсторска, да, като ремонтир. Оригами. Ай, не мога да ремонтирам, да. Да. Но наистина е много красиво. Много е красиво и се чува къде да го сложи, за да стои да го виждаме. Аз да го вържа освен. Имаш ли нещо забавно по време на снимките на клипа? Ми, ако съм фолк певица, бих казал, че беше наистина много се забавляхме, беше много така студено по време на самия снимачен процес. Само фолк певиците явно могат се забавляват у нас. И, виж, аз съм малко темерутес човек и явно... Шегувам се. Не, типа нищо. Отидохте, снимахте си, приключи, отидохте си. Ти направо дори няма гледай какво е. Трябва човек да се забавлява винаги. Не, беше забавно, ама аз съм свикнал пред камера и много не съм така се... Беше въодушевяващо като цяло, понеже снимахме наистина, беше много студено и в една автомивка, оттам пускахме вода, за да връща, нали, за камерата, още по-студено. А историята в клипа? На момичето, което участие беше доста студено, в едно голямо такова помещение, бяхме взели само една духалка, понеже ние сме така ниско бюджетна продукция към този етап. И не можахме много да я сгреем, но тя е така с гореща кръв, така че не беше особено студено. Историята в клипа не претендира за някаква, така как да кажа, особено сюжетна дълбока линия, не претендира въобще и цялото парче за някаква интелектуална дълбочина. То е забавно парче. Историята в клипа, тя върви дори наобратно като цяло. Тоест, как наобратно? Ми започва с това, че аз съм... Нали? Да. Да не го казваме и всичко върви на... Наопаки. Така, наопаки, да. Готино. Дай да продължаваме, защото още имаш да ни разкажеш. Аз не знам, що тръгвам насам. Ти кажи накъде. Хареса ми стола, искам да седна. Чудесно! Това е за... Как па така тук, фризьори, знаеш колко е горещо тук? Не можеш да си представиш. Айде да видим. Тихо уседна. Да се върта. Какво ти искаш прави? Горещо. Много горещо. Ма много горещо. Ама много горещо. Ама много, много горещо. Под тапицерията ли? О, сега няма да ти казвам къде е. Много горещо. Много, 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 много горещо. Е, не е там горещото. Да няма змия? Леко се захлажда. Змия? Леко се захлажда, да. Не. Птичка ли? Горещо, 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 горещо. Ето го. Аз ли да го взема или ти? Да, просто го вдигни нагоре и ако искаш мога да ти помогна, но ще се справиш без проблем. Айде, дай. Чакай, чакай. Картунка. Да. А това да не е... Това е кратунка, всъщност това е моя скункс. Имам предвид. Кой ти го връчи, ами кажи, това е интересна история. Като говорихме за Банско... А, то е надписано! Да. Ако го прочетеш, ще прочетеш името на заведението. Така че, нали, да не правим реклама. Така даже на тук ще го държа. Преди около година някъде бях с компания в Банско и си запазих в една от най-хубавите механи. Места, обаче така се случи, че не отидох. Не знам какво стане. Отидох там на другия ден, въобще забравяйки, че... А не им казах на хората, че няма да отида. И реално... Резервацията... Предсаках ги, така да се кажа, най-простичко казано. И отивам така на следващия ден. Те нищо не казват. В началото гледат на така изподвежди. Изведнъж в разгара, така на вечерта, се възцарява тишина.
тишината изведнъж се замества от някакъв вид тържествена музика. Идва така главния сервитьор или управител и казва: това е нашия скунк за това, че вчера не дойдохте да си спазите резервацията. И още беше много забавно, имаше и много чужденци, но аз предвид, като така е преди, че съм един полиглот, успях да обясня на всички езици какво е това. Така че това е моя скункс и то се родее под някаква форма с скункс. Аз си го държа вкъщи до моя най-добър приятел, златния толкова скункс. Толкова скунксове си раздал, така че наистина, трябва да знаеш, че всички правят грешки понякога. Така че моя съвет е, като правите резервация, ако не отидете, се обаждайте, понеже наистина не е коректно и вижте какво точно, може наистина да се случи. Така е. Имаш ли интересни такива случки, в които те познават и те черпят, да речем, или пък полицаите пускат, или пък обратното, някой ти е доста много за нещо заведенията... и ти го показва. Това, което е хубаво предвид към момента моето ампула, с което най-вече съм известен, е, че никога не са написани сметките. Ага. Но където и да отида, дори, да кажем, на профилактичен преглед, те ме така... Докторът е резервиран и си мисли, че съм там, за да разкривам нещо нередно. Така че прегледа протича, като през цялото време той ми каза, че издава касови бележки, че всичко е прозрачно при него. И аз така, подозирам, аз че себе е същото, своя... която обикаля всяка събота и неделя пътува някъде из България. Да. И аз предполагам, че хората са на штрек, като отида някъде и стоят мирно и козируват. Тя се чувства много добре, защото нещо сигурно. За вас специална отстъпка. Абе, те за вас, привидно, вас ще ви почувам. Е много дружелюбни. Всички идват, снимат. Е, как няма са дружелюбни, Евч? Подмазват се. Къде знаете откъде ще извадиш камера в някакъв момент? Да. Не, първо питат, вие тук за работа или за удоволствие. Аз казвам спокойно и тогава се почва. Обаче си оставя червя на съмнението, че тези не са случайното. Удоволствие винаги. Давай сега на друго място. Кратонката, ще ми я взимаш? Не, ще оставим тук спокойно. Никой няма ти вземе скункса. Така, на къде тръгваме? Единственият ми скункс е пък към момент. Така, казвай на къде. Добре. Ако почна да свиря на обой, дали ще излезе нещо? Не знам, пробвай. Къде е видял обой за... Да, имаш предвид тези делви. Но много добре се движиш. Затопля се доста. Добре се движи. Затопля се много. Ама много, много. Не, не. Да. Така? Да, много, много, много. Направо Жешко децевик. Да. Леко, не никой ти толкова с декора, ако обичаш, но е горещо. Аз мога да го събора. Но е горещо много. Внимавай. Внимавай, горещо, студе, горещо. Аха, да. Това мога да го дигнем? Можеш явно, да. Аха. И не го съборихме. Чара да прочитам тук отдалеч. Кой е това пънче? Това е едно пънче, което е така, бих казал, много специално за мен. То е подарък от родителите ми по случай... рождения ми ден през 2017 година, на 29 ставах, с един слоган, така да използвам тази изключително българска дума, Пирине, голема планина. Това е така името на химна на Пирин Благоевград, това е моят любим отбор. Пирине, голема планина. Да. Но аз го разглеждам в отвъд така чисто футболния прочит. За мен тази фраза, това мото се роде с «Що е мак, есе е юнак». Знаеш, ние македонците сме непреклонни, невъзмутими. И аз наистина го разглеждам и отвъд чисто футболното тълкование. Да не говорим, че е свързано и с едно любимо за мен място в, пак в моя край, в Добринище, хижа Гоце Делчев, хижа Без Бог в Пирин Планина, където прекарвам така от малък. Имаш ли интересни случки там? Много е Има много интересни случки. Например, аз там, по думите на майка ми, там лифта, който е към хижа Без Бог, той е открит на 13 август 1989 година. Надявам се, че не бъркам. В чест на моята първа годишнина. Така 88, да. Там, как се казва, ми е хвърлен пъпа и една мечка стравница малинарка го е изяла след това, разбира се. Така че аз се чувствам от дома, наистина. Приятно е там. Там си спомням, че понеже в едни бунгала спяхме, аз дори съм дал една снимка на твоите редактори. Вероятно минава... Не, това от 1 юни в Благоевград.
Имам една снимка на една фона на едно бунгало. Да? Това са бунгалата на театъра, които на... Да. Понеже майка ми е, аз съм ти споделял, тя е актриса в българския театър. И това са бунгалата на театъра, които хода там от малък. И си спомням точно това бунгало, което е зад мен. Понеже това беше в повечето случаи нещо бунгало. Една сутрин бях събуден от една конска муцуна, която беше надзърнала да видя дали съм се събудил. Това са някакви разхождащи се коне. Явно ми казаше, че е готова закуската. Аз си спомням, че в един друг момент, по същото време ли, едни крави, номади пък бяха изяли маратонките на един... Боби. Не, не, сериозно ти говоря, там е много, много живописно. Малко анималистично така, нали? Добре. Но, но наистина, ето, това е да, да. Внук, внучката на тази крава, за която... Да. Но съвсем сериозно да, казвам това да. За коня и за кравите, наистина. Да. Така да е, вярваме ти. Извън така чисто... Мислех, че като дете някоя история ще разкажеш. Извън чисто хумористичното подхождане, наистина това е много специално място за мен и се старая да хода всяка година там. Е, това е от стадиона на Пирин. Знаете, от този отбор и Барбатов е тръгнал и въобще много големи български футболисти. Тя е любила на талант и надявам се да се спаси от изпадане в V-група, но това е една друга тема. А като кажеш, това е една друга тема, това е в... Това е наистина предмет с едно сувенирче. На вид простичко, но е много скъпо за мен. Добре, да ще ти ги върна, да. Обещах. Ти не смеш да ми дадеш да. Нещо. Ще ги събираме. Ето тук и ще... В онай години си мъчил майка ти много, доколкото знам, си заспивал само с приказката на родена мома. Която, между другото, аз имах на плоча грамофон и я слушах с удоволствие. Имаше едно много хубаво звучаване, като си тръгва на родената мома. И тя изчезва. Ами ние нямахме аудиокнига тогава, в този момент. И майка ми беше принудена стоически да ми чете, ето я майка ми, да, стоически да ми чете в 18 страници беше. Не се е сетил някоя коса боса да. Нещо по-кратичко. Явно аз съм чакал да се роди тази неродена мама. Роди ли се да неродената мама? Да, сега тя е с... С тебе ли жена, вече? Да. Жена. Да не си служенил без... Или просто живеете заедно? Да, живеем заедно, да. Не сме се, но ми е жена. А нещо, да. Ще предлагаш ли брак? Нещо ще се случва? Следващия въпрос. Следващия въпрос кога? Кога? Когато? Това е въпрос на време. Имам пред, щастливи сме, от доста време сме заедно. Не сме решили, не сме го направили, както се казва. Да. Най-важно е, че се чувствате добре. Го казал, казвай сега на къде, Боби. Към Ева ме тласка, по принцип. Ти ме гледаш така, но не към тебе. Въпреки твоя безспорен талант. Аз видях как ти прави така, ама щом те тласка, тласкай се. Тласкам се. Да мръднем, викам, на някъде. Тук е за ремонт и трябва да... Разглеждаш ме като майстор и трябва да... Не, бе, бочки съм лепил едно време. На къде? На там съм. На където искаш, бе, Боби, да. Ти избираш посоките. Ми не. Студен. Студен. Ма много студено. Не, поливам. Топличко, топличко. Топло, много топло, много топло. Това па не спря да подсказва вече. То не сещате ли се защо съм тук? Горещо направо. Защо сте тук? Сещате ли се защо съм тук? Направо горещо си тук. Ако ви почна всичките, няма да стигне предаването. Така. Чакай, чакай. Еми тя сто пъти. Не, не гледам пръста, да? Не гледам пръста. Не, аз е така през цялото време, това, да. Това какво прави тук? А какво е това? Аз усъннах тази сутрин без него. Е, без защита, така да се каже направо. Ами, това на първо четене е... Тази сутрин без него ти ще спри, Боби ли беше? Не, тя жената! Малко сега... Е, усъмнах, понеже вчера дойде една твоя редакторка и ми го взе. Визнаки да. Трябва редакторката. Да. Не, уточним, нищо няма. Добре, това е второто име. Понеже сега, знаеш, пишещите по някои сайтове в момента вече се зародило дори... Като гледам само... Заглавието се е зародило. Криси, само погледни. Какво мислиш за това? А това може от тебе? Не, от тази сигурност. Не съм ти била нито за всичко. Всичко води към Ева. Да, и цвета е същия, да. Всичко друго е в страни, имаме новина. Да не цитирам бивши колеги. Кажи за това кръстче, което носиш на ръка ти. Нека ти го сложим тогава, за да не... Не знам дали... Да си стои там. Да. Това наистина правилно отбеляза, че е кръстче, понеже на първо четене някой би казал, че е червен конец, но това е едно кръстче, също е много важно за мен. То е осветено от отец Андон Шавулев от Благоевградската черква, пак бих казал, един много интересен човек, който
освен свещеник, е и треньор по бокс на деца в неравностойно положение. Аз съм гледала за него репортаж, да, той е неизвестен, наистина. И благодарение на него, поздравяваме го за това, което прави, да. В момента аз съм учил в училище с неговата дъщеря Юлия. Та, той ми го... Освети ли? Освети около миналия Великден. Но щях да бях тръгнал да казвам, че той е много интересен човек от гледна точка на това. Той тренира деца в неравностойно положение, доколкото знам, една немалка част от тях са републикански шампиони и не само и на европейският боксова сцена имат успехи. Ти не си ли тренирал като малък? Там не, аз в последните години малко бокс тренирах, ама като почнах, да, аз съм фен, той е, доколкото знам, е кръстил и детето на Тервел, ако не беше Андон Шеволев. Аз понеже съм фен на братя Полег, особено на Кобрата и не само, разбира се, тренирал съм, но... Ти си тежка категория, като гледам. Да, е тежка. Е, как бе, Криси, каква категория е? Каква категория си? До 100. До 100. Има ли такава категория? Да, да, имаме кантар при нас. Да, не казваме нищо. Не знам. Да, тук кантар. Аз съм категория балканска осанка. Изцяло. Но като говорим за бокс, това бих казал, че колкото и да е... Да, не вярват хората, но бокса, спортове като бокса учат на смирение, защото като отидеш на един такъв спорт и един човек като мен е свръх тежка категория, да кажем, го нокаутира един 60 кг, имаш предвид Мани Пакиал, който направи скоро такова нещо. Да, те учи на смирение, наистина. И наистина, във връзка с отец Шеволев, понеже го поздравявам за това, което прави. Поздравихме го и ние. И това кръстче, наистина, е така... Да те научи теб малко на смирение. Да, аз съм доста смирен човек. Така ли? Не ли изглежда? Изглежда ли така? Аз съм остров на спокойствието. Може би в сряда си такъв, но вторник не е този ден. Дай сега, виж как те водя към топлото, към доброто. Важно е към отара да не водиш. Не, това там се заведеш ти, надявам се, скоро, а не с теми, когато решим, ми както решим, топло, даже горещо, горещо. Вие е видя просто, видях, че видя не се прави. Чакай да оправим. Нямаме време за игравки, видях, че видя, давай. Да. Колеги, бяхме го сложили така, че стърчеше. Виждам, че. Тук е малко... Една карикатура. Някаква прилика с действителни лица. Всяка прилика с действителни лица и събитие е случайно. Тук събитие не виждам много, но лица... Събитие... Малко... Приличаш на премиера малко, но и прилича малко... на премиера? И малко на Тодор Живков. Това как да го разчитам? Значи нямам... Както искаш го разчитай, просто казвам, че на тази карикатура приличаш малко на премиера и малко на Тодор Живков. Странна компилация, но погледнете, не е ли така? Един човек малко прилича, но да го споменам. Боби, кой е художника? Автора е Тодор Ангелеев, ако съжалявам, ако бъркам в момента фамилията му, авторът е и авторът на логото на Българското европредседателство. Аха! Тази карикатура е много скъп подарък от 30 годишнината ми. Тя е подарък от мои колеги и приятели Симона, Росен, Пламен, Веско и Влади. Поздравявам ги, Влади, репортера. Той вчера имаше рожден ден, за да е жив и здрав. Виждате, тук има Скункс. Виждаме. Това е телевизионното начало, въплатено от Скункса. Това е музикалното начало с микрофона. Боби Ви, да, главата е на аристократ, интелектуалец. Не, не, нямам. Аз към политиката нямам. Началото и края. Хората, вероятно, нали си мислят, това гледа да огрее навсякъде преди, че прави песни, но поне към политиката на този етап. Всички така казват. След всички, които съм гонил, после оп, и като виждам какво им се случва, не искаш да те гонят. Нямам такива апетити. Виж сега, Боби, Юли виждаш срещу себе си слушалки, това не е случайно. Сега ще изиграем една игра. Той слуша вероятно новата ми песен Оригами. Така е. Въпреки, че е оперен певец, нали? Юли е с... Какво като оперен певец? Да, широко. Ти не знаеш какво чудо е Юли. Ела с мен, ще играеш в един отбор с мен, ако ме искаш, разбира се, ако не си избери друг. Евче, ти няма как да изберем друг партньор сега на Боби. Само преди това да целунеш портрет. Ела тук сега. Благодаря. Боби, ти си човек, който и пее, който е и... Добре, добре, рапираш, рапираш. Разбрах, добре. Хармониката ясно. Да. Аз не правя разлик между двете. Виж, но... Ти ли издаваш тези звуци? Не, ей си, ми си. Добре, така. Това не е реклама. Един от отбора слага слушалки, а другият тегли от тази чанта едно лище, отваря, вижда думата,
която трябва да обясни. Артикулирайки добре, може с жестове, мимики, играйки, да, както искаш. Може да говори. Но може всичко да прави Евче, защото другия са слушалки. Така, кой пръв? Ти ли слагаш тези слушалки? Добре, да им покажем. Айде, как да става. Им покажем. Това ще тегля, само ти показва. Сядай. Или... Ама нещо му спряхте май слушалките, да, на Юли. Трябва да седнем ли... Сядай тук, аз съм срещу теб, тегла една дума. Тук са думичките, ще видите. Само, че не казвай нищо, че още няма музика. Няма да казвам нищо. Оф. Добре. Сега вече. Имаш ли? Сега. Портмоне. Портмоне. Браво. Така, кой е сега? Ти ли слагаш? Да. Боби, тегли една думичка от тук и да те видя какво ще обясняваш. Оу, тя сериозна музика. Как бе, ди си бе. Така, ставай там срещу нея да я обясняваш. Малко бавничко се движим, така. Вие разполагате с много време, господарите, обаче ние сме темпо малко. Е, това искам да го обясниш. Е, мога да го обясня. Е, това наистина. Ама искам ти да го обясниш. Какво става? Гледай. Бил капитан на много телевизионни отбори, помогни. Мога? Боби! Ама ти трябва да го... Аз дори не мога да... Взимам ти го, за да не го покажеш. Пинтифлюшка. Знаеш ли какво значи? Пинтифлюшка. По-тихо. Кажи ми го! Ф и М пинтифлюшка. Добре. Как да го... Пинтифлюшки украшение... Да. Чакай. Ето, де? Те да знам. Да. Я ти да обясня. Защипване! Забързване! Панделка! Панделка, но свърши. Финтифлюшка! Финтифлюшка, Евче, да. А, Юли, ти си. Дай сега, Евче. Браво! Финтифлюшка, обаче... Браво, Юли! Ама какво браво? Той от това отбор. Браво, вика Юли! Той така го направи, че аз можах да обясня, тъй като в метафоричен план го разглеждах и затова... Можеш ли да кажеш един на друг? Можеш ли да кажеш финтифлюшка? Да. Нямаше да Юли слагам. Да. А аз съм такава прича. Балон! Парашут! О, магаре! Дай се сложи на слушалко! Как ще не съм я сега и работата? А я служи, Евче, тегли ли си дума, бе, мила? Ако искаш, аз стисна. Добре, тегли си. Айде. Идва. Юли, сядай на нейното място. Виж какво съм. Диджей, само едната слушалка се слага. А, не, слагай две. Бе, стига да хитро, да ще хитрува, бе. Слагай, слагай. Ох, не тук. Оф. Не. Чакай, ще опитам с устно. Сувенир. Сувенир. Браво, Евче! Видя ли? С устни опитам. Не, сега ти искам да обясниш. Евче, слагай. Ай, ти искам да обясниш сега. Да, ама по-отчетливо. Тегли си обаче, тегли си едно лище оттам. Боби, по-отчетливо. Ма ти служи това, не викай по-отчетливо. Служи, че той веднага почва да говори. Да артикулирам. Пак ли служно ти? Я да видя. Не, не, това е по-лесно. По-лесно. Рапираш ли? Микрофон? Сядай. Ние бием за сега, нали? Въобще не бием за сега, но свърши, пускаме реклама, не продължаваме да играем, да видим какво ще бием. Да, се очакваше друго. Дай ми една дума сега.